Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем малко мини игри и накрая ще завършим със състезание. Разбира се, преди да започнем, ако искате още на тези модове, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И разбира се, ако искате промокодове в OZOBG, може да използвате моите, а именно HEX PROMO и HEX PC PROMO. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде, ние сме! Гледам то път да не умра в паре. Втори. Опа. Добре. Мисля, че лага се поуправил малко. Двете бомби са от другата страна. Не виждам голяма разлика. Не виждам голяма разлика. Ох. Най-гадно да умреш първи. О, заради да. Блъсканицата. Бомбата е пред мен. Виктор чу. Пред мен от всякъде. Его и другия. Ме ми изнесла. Аз направо прелетях над нея. Ох, майко. Как умря ти, бе? Отстрани ли те изкараха? Да, изкарахме от моб. Лошо. Много. Е, нищо, живи и здрави другия път. Бум! Не, аз седя далеч от... Е, тук отстрани, че... Раз, два, три, бум! Пред мене са и двете! Красота! Аз гледах какво ще направи така. А той я даде без да го пипне. Боц! Така. Отсреща и в средата. И би. Сашко е бомба! Малкия Сашко! Ще оцеле ли Сашито? Сапортерите във Facebook не би трябвало да работят. Опа, гонят един и същ. Не, размениха си жертвите. Бум. Бомба съм. Мамка му. Йес! Вечено. Това беше рисковано малко. Лелей, стана катастрофа. Фейсбука вече официално не ми е партина, така че не би трябвало да има сапорти. Така. Клад. Най-малко ми хвърна ме. Outplay. А между другото, ако някой се е събскрайнал за по-дълго време. Какво? Сега да приключи ли? Е, няма как да си го продължат. Просто ще изтича и до там. Да. Добре, не съм бомба. Малко хора останахме. Този е долу. Не, защо и двамата гонят мен? Те обичат. Разбира се. Това ми е любимо. Бомба съм. Вече не съм. Бас. На моя край изобщо не го докосна мака, само айде. Джиджи! Джиджи. Мачкай! Ус! Айде, искахте победа, ето ви победа! Айде, започваме. Ай, аз съм оцелял! Пак съм бил АФК! Това е сега почина рунда. Да, ма точно до мене падна платформа. Аз вече съм... 390 000 XP май. Майко! Монстър, какви проблеми има? Освен, че мисля, че е бавно развиваш, друго не знам. Губи си живота, ай така. Много мраза такива хора. Ами, днес ми писам. Днес ми писам, пита дали това смяна са. Ще си ти за мен. Ще помоля само да пишете на кирилица. Съобщение на латиница няма да чета.
Българи сме. Ох, майко. Мале, колко е гадно да не знаеш на къде да... Васе, слушай. Монстър е най-великият човек. От 3 месеца каза, че ще стримва. Един стрим, един стрим не е. Еми няма и да пусне. Питичката. Няма и да пусне. Няма очаквайте. Да, кога ще се изборите, не знам. Добре, оцелях доста дълго. Без да знам какво се случва. Е, сега вече ще се мре обаче. Е, сега ще мреш, да. Ще оцеля, бе! Само ми трябва още един буст. Бах ти сейфа! Това е единственото място, което знам и мога да сейвна. Той винаги отблага. Тя го отблага 5 месеца вече толкова. Айде бе, няма ли да спечеляме? Федрал. Няма, загубих. Нямаше на къде да ходя. Гледай сега какво става. Мале, мале, мале. Ма така трябва бе, така трябва бе. То така трябва, ама... Мале, колко съм назад! Аз съм май от първите. Аз съм от последните! Мале, звука на гумите е брутален. Mm-hmm. Ей, изтървах го на 97. Great. Аз си 6. Ще ги превъртех. Не, че има много голямо значение. Брат, аз съм буквално на... Аз съм първи! Най-отзад! Газ! Рен! Нищо, сега ще наваксаме. Всъщност ние ни бегат. Или просто заради това ме взимат, да. Не, заради началото. Е, това е хубавото, когато започваш най-отзад. Взимаш ли стрим от всички. Аз докато... Аз знаеш ли от първи сега къде съм? Аз съм накрая, защото не мога го събера. Тук с по-правна линия ще бие. Тук да. Аре бе, слипстрим! И аз сега чакам те на уминат, просто ти трябва да настигнеш някой, бате. А ето аз те минах даже! Не знам. Идвам. Мале, къде шах да отида? Не знам какво е това, нямам аз идея. Аз съм с джипче. Взех някакъв тюфлек. Долу дясно ти пише ме. Еми, не го знам какво е това, за първи път го карам. Прочети го отдолу. Пинакъл. Не го знам. Еми, казах ти. Да, някой с формула 1. Е, бах ти късметлията. Той има 2 буста, значи. Да, ако знае как да ги използва. Е. А, още един трансформ. Buffalo West. Пак джипче, скаут. Добре, това ми харесва вече. Ау! Виждам следващия трансформ. Не! Не оцелих, чек. Не оцелих завоя. Не оцелих шибания завой! Мантинела, ай ми брат, толкова много неща ми мигат пред очите, нищо не виждам. Джестър. Супрата зех. Или не е супрата, това какво е? Да, супрата е. Нормално. Супер много неща мигат. Пак ли някой е с съфълс? Не! Как ще се центрирам? Удари ли се? Удари ли се? Да. Аз си върнах позицията! Да, ще отме мина. Доведо. Така, четвърти съм. Много зависи от този трансформ. А сега, ужас.
Много грозна кола ми даде. Ванче! Добре си, добре си. Мале, можех да го спечеля, ако не се бях изтрескал. Няма бат, то... Даре, на некои му е дал рейс бате, ама все пак. Този ме настига с бясна скорост. По-хубава кола е. Те половината с мотори. Де, затова те настигат. И не знам често казано този с какво е, не е с мотор. А, той е с... сещам се, ама забравих името. Много бърза кола е. Охо, добре, аз съм с бърза сега обаче. Разменихме си ролите. Леле, финиш е някъде пред нас! Аз съм с Джеймс Бонд колата, която е за Анасия, но горе доста. Стой! А, да, той е само напреде. Стой! Топ 10 ще влезали, няма много. Не! Човек! Буквално завършиха преди мен! Можех да го спечеля, ако не се бях ударил! И ако имах същия късмет, разбира се. Изи. Добре, спечелихме едни бомбички за малко да спечеля дропшота. Ама, късмета не беше на моя страна. А пък за състезанието да не коментирам, тази мантинела, ако не я бях ударил... Първо обаче не се знаеше дали ще ми даде същите коли, второ пак не се знаеше дали ще тях разпечеля, но имах доста по-големи шансове. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така искате още такива игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, абонирайте се като си включите и камбанката и разбира се може да напишете долу в коментарите какво искате да гледате следващия път на GTA. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!